господа, доброто. Намираме се в околности на село Извор и нашата цел за днес са две крепости и един каньон. Времето е чудесно, топло, януарско и движим се. И може би не толкова топло времето. Обижаваме се. Слава Богу, поне сега шипки няма. Найс. От сам долу се вижда Хабрено и Балкан. Къде е крепостта, градеца? Човек може да мине по нея без да разбере, че е крепостта. Точно на пътеката за Мюкиди скале. Голям радост точно под носа. Може би. Вау. И естествено почнаха и маниаските дуки. Истинни кералки. Красота.